Това е бронзова скулптура на цар Телев. Изработена е ръчно и всяка сама по себе си е уникална. Поставена е на постамент от масивен дъб. Има табела с описание на владетеля. Висока е 30 см и тежи между 2-3 кг. Продава се в специално изработена дървена кутия, която позволява лесно транспортиране до далечни дестинации. Цар Телев е бил владетел по нашите земи, когато е била прочутата битка за Троя. Тогава тези земи са се наричали Мизия. Син е на Авга и Херкулес. Бил е изоставен от майка си в гората поради страх от баща й, за да не разбере, че тя е родила. Той за кратко е гледан и хранен от сърна, докато не го намерили случайно едни пастири. Затова на щита му има изработена сърна в знак на благодарност към това животно. Предадена е на тогавашния бездетен мизийски цар и той го е отгледал като свой син. Има легенда, в която се разказва, че на тези земи случайно попаднали Ахил и Терсандър, които били тръгнали с корабите си на война към Троя. След като слезли на нашите земи, влизат в битка с цар Телев, който е родственик на троянския цар Приам. В боя срещу Ахил и Терсандър, Телев успява да убие Терсандър, но не успява да се защити на 100% от славния Ахил и той го ранява. Цар Телев успява да отблъсне със своята армия Ахиловите и Терсандърските войски. Раната, направена от Ахил, обаче не заздравява. Тогава той решава да отиде на оракул, да попита защо не заздравява раната му, и там той получава следният отговор. Този, който ти е ранил, само той може да те излекува. За да чуете останалата част от легендата и да се докоснете до един велик цар, посетете офиса на Treasure.